Добра среща, приятели! Днес ще жъним. Целият днешен брой на фолклорна трапеза ще посветим на една от традиционните земеделски дейности на българина – жътвата. Избрахме тази тема, защото точно в този период от летния стопански сезон е жътвено време. В миналото нашите предци са жънали с сърпове и паламарки. Сърповете бивали два вида – назъбени и неназъбени. Паламарката представлявала дървена ръкавица с един закривен навътре рог. Тази паламарка се слагала на лявата ръка и служила за обхващане на повече класове и за предпазване на ръката от порязване с сърпа. С пожелание за спорна жътва излъчваме първото музикално изпълнение за днес. Началото на жътвата е свързано с обичаи и обреди за осигуряване на лека и спорна жътва. Например, жътварите окачвали под дрехите си перо от птица или цвете, наричали този знак спориш, спорчи. След тази кратка информация, сега продължаваме с песен, разбира се, на жътварска тема.
Как в миналото е започнала жътвата? Първите ръкойки отрязала най-нечевръстата жетварка. Наричали я чакъмджийка, защото режела чакъма. Това е ивица от нивата. Ако в първия ден на жътвата дойде стопанинът на нивата, изправяли му първия сноп, като застилали отгоре кърпа или поставили шапка, в която той хвърлял бакшиш за почерпка на жътварите. Never.
как си подреждал за припиране вече ожънатото жито. Това също е много интересен момент от родовия процес. Ожънатото жито се слагало на ракойки. Те се събирали и се връзвали на снопи. Ако пожънатото жито е влажно, снопите се оставили на купчини, по 3 или 5 снопа, и като изсъхнат, се правили на кръстци по 13 или 17 снопа. По-старинният начин за прибирането на снопите, правенето на купи, е запазен до късно в родопска област. Много етнографи определяли точно тази област като резерват на много старинни елементи на народната култура. Днес предстои да излъчим много народни жатварски песни от различни области на България. Чуйте следващата. Тя е една от най-разпространените. Жатварските песни се подразделят в зависимост от етапите на жътвата. Има песни за отиване на нивата, за самата жътва, за прибиране от жътвата. Чуйте сега една песен, която в Старозагорския край се изпълнява по път за нивата. Пяйте ми!
жатварският труд е бил непосилен. Под лъчите на изпепеляващото лятно слънце, жатвари и жатварки са жънели големите селски ниви. И въпреки тежкия труд, намирали са сили и да попеят. Ето още една жатварска песен. Разболя се, мома Янка, на арабска нива. Разболя се, мома Янка, на арабска нива. Арабер се, Янка Варди, Янка Peace.
Днес ви представяме поредица от джатварски песни. Имаме готовност да ви поднесем и следващата. Чуйте я! Слънцето трепне, да зайде, Деметър чака залавя, сестра му Янка, женем. Това заглавие носи следващата песен. Препоръчвам ви да чуете и това изпълнение.
този брой на фолклорна трапеза да видим и един жатварски танц. И така, следва тракийско настроение по жътва, музиката е на Красен Господинов, хореография Катя Личева-Господинова, изпълнява фолклорен танцов състав Климентина от село Труд, община Марица. Thank you.
Обикновено жътвата се е извършвала от големи групи жътвари, но една народна песен разказва друго. Чуйте и нея! Вниманието ни заслужава и следващата песен. Нека да чуем. Тя е от съкровищницата на пиринския автентичен фолклор. Жанла злата лепшеница на висока леварбица. Като жанала е пела овчарине подруга. Както началото на жътвата, така и края бил отбелязван с някои обичаи и обреди. Почти навсякъде в България е правена така наречената брада. Какво представлявала тя? От най-едрите 20-30 класа изплитали или плитка и я украсявали с синчец, връзвали я с червен конец и вечерта я давали на стопанина. Семената от брадата се пазили за следващата сеитба. Вярвало се, че ще осигурят плодородие по нивите. Замръкна я го в гората, я голема.
чували ли сте за така нареченото ходене на Руманя? Това са жътварски дружини от жени и девойки от балканските селища, които всяка година, предвождани от Драгоман, ходили на Руманя, за да припечелят пари за чииз. Такива жътварки от Търновско и Габровско отивали в Южна България или в Добруджа, където женели около 2-3 седмици. Thank you.
15-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк очаква своите участници от всички краища на Стария континент. Шампионатът ще се проведе от 28 юни до 2 юли 2023 година в едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, Поморие, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте! Спечелете престижни отличия и телевизионна популярност. Станете последователи на Орфеевия завет за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. И през 2023 година световният шампионат по фолклор World Folk ще добави нова страница в летописите на световното фолклорно изкуство. 13-то издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 22 до 27 август в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Слънчев бряг. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят ще се превърнат в посланници на мира в планетарен мащаб. Заповядайте! Двайсетото юбилейно издание на Черноморски събор Еврофолк предстои. Организаторите на музикални празници Еврофолк благодарят за сътрудничеството и подкрепата на своите дългогодишни участници и приятели и канят всички съпричастни към общото дело за запазването на фолклора за ново участие. Заповядайте! Станете част от юбилейното издание на Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви в Царево и Китен от 30 август до 3 септември 2023 година. Днес в фолклорна трапеза излъчваме поредица от народни песни и танци, свързани с жътвата. Препоръчвам ви да чуете и следващото изпълнение, скъпи телевизионни зрители! Жена краю.
След всичко, което видяхме и чухме днес на жатварска тема, сега ви предлагам да завършим с една добруджанска танцова суита, озаглавена Добруджански танц. Музика Светла Стаменова, хореография Живко Иванов. Изпълнява детски фолклорен ансамбъл Шарено Герданче към Център за младежки дейности и инициативи град Търговище с художествени ръководители Светла Стаменова и Анжела Георгиева. С този танц ще поставим финала на това издание на фолклорна трапеза. Ще добавя пожеланията за голямо изобилие от жито, пълни хамбари и брашно за зимата. Бъдете наши зрители и следващата седмица, приятели. До тогава!